Бричетка, код дължим сега да плащаме? Момент, 10 лева. А как 10 лева? Крадец, ти мене на бъгла ли ще правиш? Мъсник? Мак те, бе, виж колко покажа тук, Това са апарат, ти да не си включа на нощна тарифа, аптал. Кой ни къс аптал? Чакай, на ти 10 лева. Дай 10 лева. Селан, на! Да се задавиш да... Дай, махаш тук. Аз ще ти върна на тебе, да знаеш, така да знаеш. Ще ти върна на тебе, мръсник. Ти да знаеш, когато си има сал. Леко, леко. Ти отверен? Абе, аз на кой говоря тук? На кой говоря? Ей, дюшек, на тебе ще ти пускам аз. Бабач, дебел, ту! Ти отверен. Ще ми набутваш, 10 лева, ще видиш, ти не знаеш кой си имаш работа, бе. Селян, На морето дупка чакна къде и черно море, ангела би. Чека! Колко ще ми вземеш, ако ти караш мене до автогарта? 10 лева. Ама, 10 лева. А ако ти дам 100 марки, една свирка ще направиш ли, а? Ей, мангал, майка ти, елерат, ти мене за къв ме имаш, бе, а? Ще те стука, не! Ти пък глата ти не скъся, мангал, кой стука? Бричетка, колко ще ми вземеш до автогарта да ми караш, а? 10 кинта. А ако ти дам, бричетка, 100 марки, една свирка ще ми направиш ли? Къв си ти, бе? Рон нещастен, бедерас нещастен, махай до тука. Сега ще го бия. 100 марки, кога си направиш ти, бе? О, брачетка, как е? Чекни тук, вратачка. Ако ти дам 100 марки, ще ми караш на автогарта, а? Как няма, бе? За 100 марки на луната ще да караме. Черно море, ангела би.